Здравейте, уважаеми приятели! Ние сме отново на линия. Аз съм Николай Дичев, а вие сте с най-новия проект на Младежки глас, Гласът на младите. Днес ще говорим с моя гост за една организация, която се казва ISEC. Това е организация, която, освен всичко останало, предоставя и много добра възможност на български студенти, които членуват в нея, за доста добре платени стажове в елитни фирми в Европа, а и някъде другаде по света, примерно в Щатите. Така, първо казвам, добре дошъл на нашия гост, Радо Хиромов, който е вице-президент на ISEC Бургас. Добре дошъл, Радо. Добре заварил, Ники. Привет и на вашите зрители. Така. Нека да започнем първо да дадеш някаква яснота какво е това ISEC и тук в Бургас от колко време съществува тази организация, къде се помещава, къде могат нашите бургаски приятели да ви намерят. Благодаря ти за възможността, че предостави възможността на бургаските студенти да разберат малко повече за студентската организация ISEC. ISEC е най-голямата неправителствена студентска организация в цял свят, като присъства в над 114 държави с над 45 000 членове в цял свят, която предоставя възможност за над 10 000 стажове, над 9 000 лидерски позиции. Общо взето ISEC предоставя една платформа от възможности, които да развиват студентския лидерски потенциал. В България, по-точно в Бургас, се развива локалната секция на ISEC International от 2010 година. Офиса ни е в факултет по обществени науки в Асен Златаров. Който иска малко повече информация, може да се свържи с нас, да дойде да се поговорим, да обясним по-подробно всъщност какво се изразява на действието, което извършва ISEC International. Аз ще се постарая да публикуваме контакти твои, а и на други членове на организацията, които са в ръководните постове. Същината на тази организация, може да ни кажеш специално как се става член, като станеш член, какви възможности получаваш и след това да поговорим за самите стажове, за които говорихме. Нали, причината, която е да ти поканя днес тук. Да. Ние си имаме специални кампании, в които набираме членове, като всъщност на тези кампании е подготвяне и провеждане на презентации в висшите заведения в Бургас, където там присъстват айсикъри, така наречените айсикъри, които вече са се изявили в своята професионална дейност и разказват малко повече, който опит, какъв опит са натрупили в ISEC и оттам подбуждат интерес към студентска организация ISEC. Където след това имаме специална процедура, където всеки желаещ да участва в ISEC подава по един формуляр, след това се пристъпва към едно интервю и след това на специален семинар, така наречения ЛИС, Local Seminar, се подготвят тези членове за навлизането в организацията. А какво представлява това интервю, което правите, провеждате на всеки един, който желая да стане член? В самото интервю се гледа да се разбере каква е мотивацията на бъдещия член, с какво иска да се занимава, защо е решил да се занимава допълнително с друга активност. Общо взето да се види каква е мотивацията да участва. Това е всеки какви умения и качества притежава. А кое е решаващото в това интервю, за да прецените, че примерно аз ако се явя на едно такова интервю, бихте ме одобрили да стана член? Кое е решаващото? По-точно по преценка на нашия екзекутивно тяло, избирателно тяло, така нареченото. Избира се по подбор с изявени студенти в самите университети, които имат по-сериозни знания, които се изявяват по местни конференции, студентски проекти. Общо взето се гледа желанието и какви качества притежават самите участници. Да.
Добре, а от тук нататък ти каза, че тази организация предоставя на своите членове възможности за стажове. Аз дори имам един приятел, който така замина в София в една компания Mondelez International, или как се каже, точно да се сещам. Дай да хвърлим малко яснота върху това нещо. Какви са тия възможности за платени стажове? Как става самата процедура? Това е едно от най-хубавите и прекрасни неща на нашата организация. Стажовете биват два вида, непрофесионални и професионални. Като непрофесионалните, те са от доброволчески тип, те са насочени към културен обмен. Но искам да поговорим малко повече за професионалните стажове. Те дават възможност на българските студенти да отидат да работят в чужбина, в доказали се фирми и по-известни фирми, да придобият опита, който го имат там, да им се заплаща заслужено и нормално възнаграждение за това, което получават. И след това, след като се върнат, да имат малко повече знания и да се реализират по-добре на пазара на труда. Като ние изпратихме едно момиче в един холандски частен пенсионен фонд, където тя получаваше доста сериозно възнаграждение за това, като и беше предоставена възможност след края на стажа да продължи да работи, като стажовете, професионалните стажове биват от 6 месеца до 18, от 6 седмици до 18 месеца, за да можеш да отидеш на професионален стаж чрез ISEC, трябва да се попълниш една апликационна форма, след това, нали, да, чрез тази апликационна форма се вижда какви желания имаш, какви са твоите качества, каква е насочеността на твоята професионална квалификация, къде си поискаш да се занимаваш. След това ние имаме една платформа, мрежова платформа, където в цял свят имаме може да се види точно, нали, големия бизнес, какво търси, какви кадри търси в момента. И чрез този начин ние ги свързваме. Има една административна такса, която се заплаща на организацията, за да може да се придвижи към процедурата за назначаване на това лице да работи в чужбина. Общо взето е това, Ники. Да. Добре. Ти казваш, че от колко време всъщност е тази програма за изпращане на наши студенти в чужди фирми? ISEC България започва да се развива от началото на 90-те години, като първият локален комитет се отваря в Варна, след това в София, Пловдив, Велико Търново. Общо взето имаме 7 локални комитета в цяла България, където всички студенти в България могат да подадат заявление за студентски стаж, за членство да се развиват в тази организация. Добре, от тук нататък може ли да дадеш някаква точна и конкретна информация на всички, които така имат някакво желание за такива стажове, да пробват? Да, това е една изключителна възможност, която аз подкрепям изцяло и препоръчвам на младите студенти, тъй като чрез този стаж те могат да придобият такива знания, които нито в университета, нито в България могат да ги получат. Това са стажове на високо ниво, тъй като лидери в бизнеса, фирми, ще им дадат големи знания и опит, след което, връщайки се в България, те могат да ги прилагат тук и да се развиват за България. Това е въобще една много голяма възможност, която предоставя ISEC International. Имало ли такива случаи, изпратен така стажан да не иска да се връща тук? Да остане там да работи? Примерно, или да се намира в някоя друга фирма после работа и да остане там, или не се запознат? За съжаление е така, но повечето се връщат, искат да се развиват в България, по-интелигентните хора, разбира се, искат да се развиват в България, но има и такива, нали, където хората, студентите остават и продължават да работят там. Харесва им. Добре, а сега за предстоящата 2014 година, която наближава, може ли да дадеш някаква информация, какви
Запознат ли си, какви стажове се предвиждат, колко позиции ще бъдат пуснати? Ами да, най-голям интерес от фирмите проявяват за IT професионалисти, като най-елитни първи фирми предлагат стажи, професионални стажове с над $10,000 заплата, месечна заплата в САЩ. Да. На 10 000 възможности в цял свят. Точно в момента не мога да ти ги изборя. Добре, значи конкретно в какви сфери? IT, друго? IT, маркетинг, финанси. Общо дето това са най-търсените в момента. А тук от Бургас до момента колко са заминали по тази така програма, стажанска? За съжаление, това е един проблем, който възпира IC Бургас да се развива на по-високо ниво. Защо? Защото няма желаещи. Няма желаещи? Няма желаещи да ходят да се развиват в чужбина. Уважаеми млади бургазли, вижте какви възможности имате на среща. Не дейте ги проспива. Научете малко повече за IC, свържете се с Радо. Аз в края на предаването ще пусна координати с мен, с Радо, всеки, който има желание, ще получи пълно съдействие. Дори младежки гласко може по някакъв начин да помогне, също ще бъде направено това. Ето в момента отправих един призив, надявам се, повечето от тези, които ни гледат в интернет нашия канал, да проявят някакъв интерес и да се свържат. Добре, за тази стажанска програма всеки, който нали, ни гледа и реши, че проявява интерес, ще се свържа с нас. Аз искам за нещо друго да поговорим. Ти ми спомена, че тази година сте работили по няколко проекта. Може ли да дадеш малко повече информация какви са тези проекти, каква насоченост? Да, Ники, ние сме, IC Бургас сме особени горди с това, че направихме някои от най-големите проекти на ISEC International тук в Бургас, но за съжаление резултата, който би трябваше да последва от тях, не достигна своята крайна цел. Ще разкажа за всичките проекти, като ще започна с Юфто Бизнес, нашия първи проект. Това е младеща към бизнеса. Благодарение и със съдействието на община Бургас, с подкрепата на госпожа Ананиева, морското казино беше предоставено да се извършат там целият семинар, цялото обучение, като в този проект се включва три казуси, т.е. три фирми, предоставят на студентите казус, който да го решат и след като го решат, предоставят зависимост, ако има иновативни решения, добри решения, им предоставяха възможност да работят в техните фирми. Като в самото събитие много студенти изявиха своите умения и качества и то имам доста добри студенти, които показват добри знания и умения. Резултата, който се получи една от фирмите, т.е. две от фирмите, които си харесаха, одобриха си студенти, които да могат да започнат работа при тях. Това беше една добра цел, но за съжаление след това студентите не пожелаха да продължат да се развиват. Защо? Им по техни си причини, т.е. те са студенти, главният мотив е, че имат да учат, в момента не искат да се занимават с допълнителни неща. Това е основният мотив. Но като цяло проектът беше организиран доста добре. На трети фирмите останаха доста доволни от това, което получиха. Трети казаха бяха насочени в дадена тема. Тоест фирмите, които участваха, това са Black Sea, Гол, Поморие, Хлебозавод, Айтос и Пусов Инженеринг, известната IT фирма в Бургас. Като нали съответно Хлебозавод Айтос имаше маркетингов, т.е. и Black Sea Gold имаха маркетингови казуси и доста добре се справиха студентите. И фирмите бяха доволни. Следващия проект, който реализираме, той е най-големият проект в мрежата на глобалната мрежа на IC. Това е BIP, бизнеса в действие, Business in Practice, като той се състоя в 3 дни в Мол галерия, където участие взеха отново 3 бургаски фирми
като пристанище Бургас, Omnicars, Auto и отново Лусов Инженеринг, където този проект им беше зададен реално проекти на студентите да го създадат, да го развият и да го представят в този тридневен срок, като предварително им беше дадена информация какво точно ще се разразява този проект. И се достигна до отново добри резултати, отново фирмите отново очакват да се срещнат. Следващата година правим такова, което много имат желание да се срещнат с студентите, тъй като тези проекти на ICI предоставят една възможност, една платформа, където студентите да могат да проявят своите умения и качества, да докажат на бизнеса, че младите могат, умеят и правят хубави неща. И какви бяха постигнатите резултати? Ами, по проектите, които... Аз специално за този последния, който бях, в моя галерия, който се е провел. Ами, в моя галерия постигна се до резултат, че се наеха от много на работни места студенти. Които са участвали? Да, които участва и реално започнаха работа. Колко души? Точна бройка не мога да ти кажа, тъй като те се свързаха директно с работодателя, ние не сме контактували там с тях, но голяма... В казуса с Бусов Инженеринг, това беше и нашата гордост, и участваха и гимназисти, ученици от гимназия в Бургас, където те показаха доста добри знания, свързани с IT-технологиите. Проектът, който те представиха, беше отреден на Бусов Инженеринг и бяха поканени да го довършат, да работят за Бусов Инженеринг. Това беше една от гордостта на този проект. Младите хора са много активни в тази сфера специално. Добре, ами аз мисля, че доста така интересни неща казахме до момента. Някаква полезна информация, която според теб трябва да достигне до тези, които ще гледат? Това е, че ICI предоставя една възможност младите хора, студентите да се развиват своя лидерски потенциал. Своя лидерски потенциал, своите качества. Една от възможностите, които предоставят да водиш екип, това са да водиш екип, да си организатор на едно събитие, да си презентатор на дадена презентация. Това е само по себе си е доста големи практически знания, където в университета от учебниците не може да ги получиш. Там ги правиш практически. Освен това, освен лидерски умения, предоставя възможности за културен момент. Тъй като чрез тези стажове, идвайки като член на ICI, идвайки студенти от чужбина, ние ходяки в чужбина, се запознаваме с най-различни култури. По единия проект, който отново благодарение на община Бургас организирахме, е Meeting Discovery. Студенти от 5 държави участваха в нашия проект, който се изразяваше да преподават в рамките на един месец, 6 месец, 6 седмици, ако не се лъжа, в бургаските училища, най-големите училища, да научат учениците на малко повече за тяхната култура, на техния език, да се запознаят с проблемите и мъките на техните държави, как въобще е културен обмен. Добре, колко държави взеха участие в тази програма за културен обмен? Ами, т.е. те бяха студенти от 5 различни националности. Да, от кои националности? Германия, Украина, от Русия имаше от Египет. Интересно. Нашите две уважавани колежки от Египет и от Китай. Чудесно. Да, чудесно. Всичко това звучи много добре, уважаеми зрители. Аз предлагам да спрем до тук рано. Мисля, че всеки, който иска да научи нещо повече, ще се свърже с нас, с нашия екип, с теб ще оставим координати, както обяснях. Искам да благодаря на всички, които решиха да ни гледат, които ни изгледаха до край, които се запознаха с информацията, която предоставихме. Надявам се да сме били максимално така изчерпателни и ясни.
Аз искам в края на това предаване да отправя един призив. Всеки млад, който не е чувал все още за младежки глас или който е чувал, но не е член на организацията или има желание да се запознае с нашата организация, може да ни намери, ще оставим контакти, както казах още веднъж, може да се свържа с мен, може да се да намери на страницата ни във Facebook и ще му дадем всякаква информация, ще го поканим на някои наши събития и така общо взето. Нашата организация не е свързана политически, икономически или по какъвто и да било начин, с който и да е. Тя е единствено насочена от младите за младите. И нищо повече. Благодаря ви, че ни гледахте. Всичко хубаво и до следващия път. Млади хора, всеки със своята идея. Аз искам да я чуя, защото вярвам в нея. Личности с потенциал и амбиция, винаги устояващи своята позиция. Приятелю, стани част от нас. Добре дошъл в редиците на младежки глас. Твоята идея за нас има значение. Ваша твоята дума и твоето мнение. Младите хора, гледаме и вървим напред. Никой не може да ни спре, ние сме наред. Работим усърдно, развиваме способности без бариери за нашите възможности. Какво мислиш, приятел? Стани и кажи. Имат хора за себе си, както аз, така и ти. Младежки глас в един отбор, в един тим, от цял България в един екип непобедим. Бъдещето, приятели, е в нас. Вземете се в ръце, ние сме младежки глас.